Или добър ден. Аре да си кажем истината. Заседнали сме в поколение, в което лоялността е просто татуировка. Любовта е цитат, а лъжата е новата истина. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, на мода тук са тарикати татуирани и полицаи, депутати корумпирани. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, и дилъри, и сутеньори контролирани, и главни прокурори компрометирани. Поръчваците депутати олигарси, дебели хора с дебели финанси. Стандарта в България бил нисък е баси, а всички проститутки бръмчат с гет класи. И всички знаем за големите успехи, и че създала си нов бранд за дрехи. И се Шанел и Прада си на всяка снимка, на екзотични места като от картинка. Мечтата ти е да си по-фолк певица, и в клипа да играеш роля на мръсница. Твоя се розен е и вади ти е врата, да колко са три се каза депутата. Добре изглежда, че поддържаш си и тена, мечтаеш си да имаш песен с Галена. По теб се вижда пръсната е крупна сума, за спонсора не даваш да се каже дума. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, на мода тук са тарикати татуирани, и полицаи, депутати корумпирани. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, и дилъри, и сутеньори контролирани, и главни прокурори компрометирани. Една съсипана държава, потънала в хазарт, в която не дават да се празнуват 3 март. Без обяснение ви стрижат, защото причината ще чуете при тото. Аноси рекламират бонуси и джакпоти. Остана ли някой, дето иска да работи? Канят ли жените на срещи, на свещи, или просто ги купуват като вещи? Да попитам, ама най-просветените, ще продължаваме ли още с промените? На мода да са най-извратените, за да може да изчезнат джентълмените. Кой иска да е бати пича, да се научи тогава да обича? Не се налича жена от тайка, защото тя е или ще бъде майка. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, на мода тук са тарикати татуирани, и полицаи, депутати корумпирани. Къпе се в разкош, се лави до полунощ. Ей, и дилъри, и сутеньори контролирани, и главни прокурори компрометирани. Се лави до полунощ, и полицаи, депутати корумпирани.